Повече от 3 часа ние работим под непрекъснато свиркане и скандиране на хората, които са заобиколили Народното събрание. Ние рискуваме да изтървем и последните шансове, които имаме, за да спасяваме социализма. Този екстремизъм! Вие тласкате България! Пропастта! Разделете оръжието! 14 декември 1989 година. Най-бурният ден в годината, която наричаме началото на прехода. Денят, в който Петър Младенов произнесе репликата «По-добре танковете да дойдат». За някои тя остана провокация. Но за всички стана ясно, че член 1 от Живковата конституция за ръководната роля на Българската комунистическа партия в държавата вече е абсурден. Месец по-късно той е отменен. Основата на основния закон се взриви след падането на Берлинската стена и вътрешнопартийния преврат в ръководната партия. По същото време 3 бъдещи президенти не подозират какво им готви съдбата. Жельо Желев току-що е учредител на Опозиционния съюз на демократичните сили и вече е на площада в София. Приемникът му Петър Стоянов е също учредител и говорител на СДС, но в Пловдив. А Георги Първанов няколко месеца по-късно става говорител на Общонародния комитет за защита на националните интереси. Благодаря за подкрепата на партията! Долу БКП! У нас демокрацията прохожда в една от залите на НДК. В българското начало е националната кръгла маса. Около нея се нареждат управляващата Българска комунистическа партия и опозицията. От тук тръгва идеята за Велико народно събрание и нова конституция. Не можем да говорим за демокрация, за плурализъм, страна, в която политическата опозиция не е открито призната и на нея не са предоставени условия, нормални условия за политическа работа. Сега и в бъдеще да не прибягваме до ултимативни искания, нито едната, нито другата страна. Ние нямаме такива намерения. От зала 6 на НДК тръгват и взаимни упреци и съмнения, че преходът от тоталитаризъм към демокрация е контролиран. Дали е така и от кого? 25 години по-късно основни участници в събитията разказват. Кръглата маса е кръгла само геометрически, по геометричната форма. Политически тя има 2 страни. Едната страна управляващите, на другата страна опозицията. И между тях се водят не разговори общо за демокрацията, за принципите на демокрацията, а по един единствен въпрос. Как по мирен, демократичен, безкръвен начин да направим в България революцията, за да сменим комунистическата система до основа. Решихме всички основни държавни институции да се деполитизират и департизират. Става дума за армията, полицията, съда, прокуратурата, дипломатическия корпус. Никакви първични партийни организации на БКП в тях. Съберем се на кръглата маса, обявено в 1 часа ще има заседание в зала номер 6. И ние сме вече там, нали, коректно изчакваме. Абе няма ги началниците. Андрей Луканов гледам от другата страна, но няма. И там неговите, аз не ги познавам, там Пирински тилния. От наша страна Желю го няма, Петко Симеонов го няма, Митко Луджев го няма. И самотаеме минават 5, 10, 15 минути. И идват и едните отиват на едната страна, другите на другата. И Питко Луджев вика, ние се разбрахме с другаря Луканов и ми става лошо. Какво се разбирате, бе? Как ще се разбирате?
Но факт, това е. Някои хора така се приказват. Понеже да, в основните неща, на основните документи, които се приемаха на кръглата маса, се договаряха в контактната група. Значи, на СДС делегация водех аз, на БСП водеше Пиренски. Това беше една денонощна битка. По 12-14 часа за всеки документ, за всяка точка. Аз го нося в Координационния съвет на СДС, той го носи в Висшия партиен съвет в тяхното ръководство. Къде може човек да се договори точно? Ти го носиш, ако не мине, не мине. Става, ако мине, други въпрос. Една от срещите между новосъздадената опозиция и официалната власт тогава е била оговорена по писателска линия между Блага Димитрова и съпругата на Николай Хайтов в неговия дом. Без знанието на председателя на СДС Жельо Желев, според личните му спомени. И там дойде Луканов от заседание на Политбюро. Казах на Луканов: ако искате в България да няма кръв, дайте по мирен начин да се направи голямата промяна. А за да стане това, на турците трябва имената да се върнат веднага. Аз съм на 20 години и 5 пъти ми се сменяли името. Това правилно ли е? Да си не знам името. Родното майчиното име. Такава са ме родили. Майката, бащата. Ние не помним други имена били. Декември 1989. На митинги в страната българските мюсюлмани искат да им се върнат имената, насилствено отнети по време на така наречения възродителен процес. Назряват националистически контрамитинги. На 29 декември перестройчиците в ЦК на БКП настояват да се приеме решение, което да отчете възродителния процес като груба политическа грешка. Вината, естествено, е прехвърлена на Тодор Живков, неговото обкръжение и силите на МВР. Осъдени са всички действия, които накърняват правото на доброволен избор на име и вероизповедание. Но духът е излетял от бутилката доста по-рано. През 1988 вече е създаден Комитетът за екологична защита на Русе заради обгазяванията с хлор от завода в Гюргево. По-късно ще го нарекат дисидентска организация. В държавата вече действат и други неформални сдружения на противници на режима, бивши политзатворници, разочаровани комунисти или просто опозиционери по дух. СДС почна да се създава не когато Тодор Живков беше свален от власт, а цели 2 години преди това. И в България имаше вече по това време около 25 опозиционни организации, които всички бяха с антикомунистическа програма. Първата организация, която се създаде, беше на Илия Минев на 16 януари 1988 година. Аз специално чух от радиостанциите за нея и на 8 октомври се записах за неин член, през друг неин член. А създадахме подкрепа едва в февруари 1989 година. През 1990 година ще бъде създадено Движението за права и свободи. Направихме връзка с такива хора, които са били по лагерите и по затворите, и решихме на 4 януари 1990 година във Варна да учредим организация, която да защитава правата и свободите на турците и мюсюлманите в България. Тоталитарният режим тогава успя да настрои етническите турци, които живеят в България, срещу цялата система. И това беше началото на края на този режим. Днес историците са разделени на две. Имаше ли България към 10 ноември свое дисидентство или не? Тогава, през 1989, по улиците на големите градове шества демокрацията, кой както я разбира. Пресата набъбва. Вестниците от 5 стават над 100. В края на ноември се възстановява Българската социал-демократическа партия. След нея БЗНС Никола Петков.
И двете са сред учредителите на Съюза на демократичните сили, основан на 7 декември 1989. Другарки и другари! Реформаторите вляво също взимат превес. На 3 април 1990-та, след общопартиен референдум, Българската комунистическа партия се преименува на Българска социалистическа партия. Аз спомням добре денонощните дебати, които имаше в БСП по това време. Имаше различия за самата партия. Надделя визията на професор Лилов за това партията да се развива единно и да запази това единение между хора, които имаха различни нюанси в своята социална визия. Луканов беше един наистина забележителен политик, много високо подготвен, много динамичен, прагматичен. В този смисъл той наистина успяваше да сближи позициите на левицата и десницата. Що се отнася до самия икономически характер на прехода, вероятно той е повлиял, но не бих казал, че той е имал определящата роля. Нещата са далеч по-сложни, не бих ги свързал с една или друга личност. Много се говори за шокова терапия, но истинската шокова терапия е истината за икономиката. Сега, ако я знаем такава, каквато е, мисля, че ние все още ли не знаем истината? Не. Ще бъдат ли дадени милионите долари, които има Тодор Живков в швейцарски банки, на народа? Ако ги има, ще бъдат дадени. Най-тежките моменти бяха около правителствата, които оглавяваше Луканов. Там той вземаше решения, не всички, които бяха съгласувани с поне широкото политическо ръководство. Ако Луканов може да бъде описан като маневрен локомотив, който мести вагоните на една гара, т.е. много добре се справя с прегрупирането в определено затворено пространство, то Лилов беше този човек, който можеше магистрално да посочи пътя на развитието. Ние разглеждаме новото име на партията като олицетворение на нейната дълбока промяна. Думата промяна, това е политическата парола на Българската социалистическа партия днес. Кой е и какво защитава, ще проличи във Великото народно събрание и по време на изборите за него. Първите демократични след 45 години. Ние най-малко можем да се примирим с фалшификации на изборите. Правете такива манипулации с хората, бе. Това е безобразие, безумие, бе. Как може, бе? Цял народ ни гледа. Съмненията за фалшификация на изборните резултати остават официално недоказани. Има международни наблюдатели, изборите са признати. Нов знак на несъгласие започва окупационна студентска стачка. Ражда се и протестен палатков лагер, който по-късно ще бъде наречен градът на истината. БСП успява да стане единствената комунистическа партия в Източна Европа, която печели избори след разпада на социалистическия лагер и запазва властта. Тогава имаше повече романтика в политиката, въпреки трудностите, и много по-малко хора, които тогава бяха силно зависими от икономически интереси и други фактори. Правя паралела с сегашната политика. Тогава, с малки изключения, почти всички хора гласуваха, имаха своите убеждения. Обществото още не беше изпаднало в така тежка бедност и бездуховност. Днес доктор Желев обяснява изборните резултати през 90-та със страха от партийните секретари в дълбоката провинция и в българското село.
ТКЗС-та не бяха премахнати. Партийният секретар, шефа, председателя на ТКЗС-то, там главните инженери, от тях зависи всичко. Бай пеше от Енското ТКЗС, за да се продаде изгодно, да кажем, агнетата тая година, той трябва да има подкрепата на председателя на ТКЗС-то. И така ние прозряхме, беше вече късно. Започват проблемите на Паструли като опозиция и в пленарната зала, и извън нея. Как си ги обяснява днес вторият демократично избран президент на България, десният политик Петър Стоянов? СДС имаше поне 3 групи течения. Първо, не са прави тези, които казват, че СДС е изцяло продукт на държавна сигурност, на комунистическата партия и така нататък. Това не е верно. В СДС още от самото начало имаше много честни, почтени хора, които не бяха свързани или поне които отричаха, дори ненавиждаха комунистическия режим. Нека да кажа, ето доктор Желю Желев е един от тях. Блага Димитрова, Йордан Василев. В СДС без съмнение имаше хора, които бяха инсталирани или от върховете на БСП, от тъй налечените сиви кардинали на комунистическата партия, или от държавна сигурност. Спомням си, че Стефан Гайтанджиев редеше листи на СДС за Великото народно събрание, завърши кариерата си като лоялен и предан член на Българската социалистическа партия. Тоест, очевидно са били вкарани, инфилтрирани такива хора. Най-накрая в СДС имаше и хора, които смятаха, че това е същността на промените в България. Да бъде премахнат режима на Тодор Живко, да дойдат едни по-добри комунисти, така да кажем, да дойде комунизъм с човешко лице. Това беше модерен израз тогава. Ние никога не излъчихме такъв интелектуалец от типа на Хавел, който заяви, комунизмът е една лъжа. От идеологическа гледна точка, българската десница е била унищожена физически. Тя не присъства и като антикомунистическа опозиция в обществото към 1948 година, когато окончателно са забранени партиите. Ето защо целият този градски антикомунизъм беше дело на нашите кухни, на нашите малки стаи, където градските хора се събираха, за да говорят срещу властта и реда. Първото препятствие за опозицията в политиката идва с избора на президент от Великото народно събрание. В партийната централа на Раковски 134 трудно се разбират дали да излъчат за свой кандидат лидера на Българската социал-демократическа партия доктор Петър Дертлиев. Имахме една среща, Александър Лилов, Андрей Луканов, Желю Желев и моя милост. Приказваме си. Оставим на другите работи. Нали? В един момент Луканов казва, Желю, защо ви предлагате Дертлиев? Няма да мине Дертлиев. Лилов казва, нашата партия не може да допусне председател на социал-демократическата партия да стане президент. Това означава, вика, ние да си забием ножа. През лятото на 90-та, след няколко тура на гласуване в Народното събрание, кандидатурата на Дертлиев отпада. От 400 депутати 210 са на БСП. В годините обаче остава словото му. Няма да затваряме миналото. Не може да се затваря миналото. Ще затворите ли вие миналото с Вапцаров, с Емил Марков? Няма да го затворите. И ние няма да затворим нашето минало. Аз не искам да забравя Ангел Дяков, който се самоуби в Плевенския затвор. Беше гений. Аз не искам да забравя моя учител Кръстю Пастухов. Не искам да ги забравя. Не бива да ги забравяме. Нема да затваряме тая страница така. Ще я държим винаги отворена, за да ни говори, че никога вече в нашата страна не бива да губим най-достойните си хора, не бива да ги убиваме, не бива да ги унищожаваме. Тая страна има нужда от своите достойни синове, независимо от къде са. Господин... Издигната е кандидатурата на Желю Желев, тогавашния председател на СДС. И тогава целият координационен съвет буквално ултимативно ме поставиха въпроса. Господин председател, ако вие не се съгласите на това, ние губим възможностите, губим и влиянието си пред света.
БСП поставя условие вице-президент да стане Атанас Семерджиев. Той е бивш партизанин, а по това време вътрешен министър в кабинета Луканов. Разбира се, че това е политически компромис. БСП го нарекаха исторически компромис. Тяхната беше по-трудна. Те тръгнаха веднага по страната да обясняват защо са избран за президент на България СДСР, противник. За Жельо Митев Желев са гласували 284 народни представители. Същия този август, когато Желев става президент, във Великото народно събрание по искане на СДС се създава комисията Тамбуев по името на председателя й Георги Тамбуев от БСП. Задачата е да се проучи и разкрие колко от 400-те депутати са с досиета. Междувременно прочистването на архивни дела в Държавна сигурност е започнало. Като вътрешен министър в процеса е участвал и Атанас Семерджиев. По данни на дирекция информация и архив в МВР, при дълбоко засекретената операция са унищожени напълно над 40% от делата, свързани с агентурния апарат. А според разследване на журналиста Христо Христов, над 15 000 са заличените дела в Първо главно управление на ДС. Списъкът Тамбуев на депутатите с досиета се появява във вестник Факс, преди докладът на комисията да е разгледан в парламента. Практика, на която ще бъдем свидетели неведнъж в годините. Колко ви се плати до сега, не знам, от този вестник. Това не е доклад, това е повече от пасквил. Това е престъпление, което вие вършихте. Аз смея да твърда, че докладът е много човечен, обективен до толкова, доколкото информацията, която са ни дали от Министерството на вътрешните работи, е обективна. Господин Тамбуев сподели с мене, че за 6 или 8 човека от списъка няма да получим досиета, тъй като били още действащи. Може би вече не в 6-то управление, а прехвърлени в някое друго управление по друг номер. Като парламентарна група предлагаме да се прекрати дейността на комисията и да бъдат унищожени досиетата на дейците, репресирани през периода на 40-те и 50-те години. Скандалът е на лице, комисията Тамбуев е закрита, идеята за разкриване делата на агентурния апарат на ДС компрометирана още в самото начало. В годините се правят няколко закона и комисии за достъп до документите на бившата държавна сигурност. Резултатът – до 2007 се правят разкрития в очите на българина по начин удобен на хората, които са на власт. Още в далечната 90-та година, след публикация във вестник Дума, за агент на бившата ДС е посочен Петър Берон. Тогава той е лидер на СДС. Сменя го Филип Димитров. 26 август 1990 пламва партийният дом. Какво точно изгаря и какви са причините за пожара? Делото ще бъде прекратено по давност през 2006. 4 октомври 90. От покрива на сградата символ отлита друг символ – червената петулъчка. 12 юли 1991. Приета е новата конституция на държавата. България става парламентарна република със свобода на словото, политически плурализъм и разделение на властите. Октомври 1991. Провеждат се парламентарни и местни избори. Явяват се 3 СДС-та и 2 БЗНС-та. Новите социалисти правят първия си предизборен съюз. Изборите за Народно събрание печели СДС, но само с 1% преднина пред БСП. Движението за права и свободи също е в парламента, за втори път след Великото народно събрание с 24 депутати. Една година по-късно Конституционният съд ще парира гласовете срещу легитимността на ДПС. Тогава, през 90-те години, движението се утвърждава като укрепител на етническия мир в страната. Един от съратниците на Ахмед Доган и учредител заедно с него на ДПС, Юнал Лютфи, разказва днес за началото. Турците дадоха жертви, бяха убити хора. Можеше да се
тръгне по пътя на отмъщението. Защото тоталитарният режим, тогавашната партия, отвори огромна бездна между българския етнос и малцинствата, и турското малцинство. Трябваше една искра, за да пламне междуетнически конфликт. Тогава, господин Доган, казва така: ние няма да тръгнем да си отмъщаваме с оръжие. Нашето оръжие ще бъдат ценностите и принципите на демокрацията. Аз съм свидетел и ги знам. Благодарение на ръководството на ДПС, това го казвам едно към едно, и лично на Доган, тези настроения бяха туширани. Край. Свърши. Няма реванш. Има възможност да се развиваш, ако искаш, ето ти политическа партия. Развивай се. Когато се връщам, много неща изчетох през последните 5 години, аз съм сигурен, че по всяка вероятност това е било сделка. Сделка с държавна сигурност. Създава се ДПС, което да гарантира точно това. Етническия мир в страната. Но за сметка на това, на ДПС и на Ахмед Доган се оставят тези региони. Дори да го приемете за частно ползване. ДПС е партия, направена от ДС. Докъде издържа тази теза? Тя е правена от ДС. Тя без всяко съмнение. В първата история имаше страшно много офицери от Държавна сигурност, които се мъчиха да направят някаква спирачка пред това, което си представя като ислямски взрив в страната. Но тя много отдавна не зависи от никакъв друг център, освен от самата себе си. И е по-силна, значи лидерите на ДПС, които са в момента, са финансово, политически, геополитически, във всяко отношение стотици пъти по-силно от всякакви обединения на офицери от Държавна сигурност, бивша Държавна сигурност. Движението за права и свободи съзнава политическата отговорност от мястото и ролята, които има политически живот на страната. Налице е уникална политическа ситуация. Бихме се превърнали в неоправдани идеалисти и наивници, ако мислим, че комунизмът ще слезе от историческата сцена от само себе си. Това може да стане само тогава, когато се поставят на подсъдимата скамейка не само и не толкова отделни персони, кукли на историята, но и партията им като цяло. Естественото място за такава риторика през онези години е в Съюза на демократичните сили. Но ДПС остава извън синята опозиция. След години един от учредителите на ДПС, Касим Дал, ще напусне Ахмед Доган и ще потърси друга линия за политическо развитие. А Юнал Лютфи свидетелства, че от самото начало Ахмед Доган е имал идеята за самостоятелна партия, която след време да се превърне в либерална. Разбира се, вие ще ми кажете имената на много от ръководството на Движението за права и свободи излязоха в различни времена през това време като сътрудници и агенти на Държавна сигурност. Дори да е така, аз мисля, че Движението за права и свободи доказа на действие и с действието си да прави така, че България наистина да получи доверие и да бъде днеска член на Европейския съюз и НАТО. Държавна сигурност винаги е гледала на турското малцинство в България като пета колона на Турция до 1989 година. А някои твърди глави и днеска гледат така. Вижте, винаги когато трябва да се легитимира едно неясно управление, винаги се появява Движението за права и свободи. Много интересно, точно тогава правителството на Беров, ако си спомняте как беше избрано, и нали знаете, че това беше с мандата на Движението за права и свободи. И след това какво се случи? Какво се случи?
узаконихме, така да се каже, мафията. Професор Беров състави правителство. И няма да скрие и това, че тогава на икономическата сцена всъщност нямаше много субекти, силни икономически субекти. Тогава Илия Павлов и Мултигруп се открояваха. Един ръст нагоре. И може би за това този период така носи емблемата на Мултигруп. Разбира се, че нямаше политик, в това число и Ахмед Доган, да не познава Илия Павлов. Дори да не бъде в добри отношения. Но да се говори, че ДПС чрез правителството на Мултигруп, правителството на Беров, професор Беров, помага на Мултигруп и от това има дивиденти, не отговаря на истината. Категорично не отговаря на истината. Във всеки случай, избора на професор Беров и на неговото правителство беше едно необходимо зло на първи етап от неговото съществуване. След това очевидно нещата бяха изтървани и са се развили и някои негативни процеси. Но тъй като аз не мога да коментирам нещо, за което не знам, по-скоро бих апелирал за друго. Да се отворят икономическите досиета на прехода. Това, разбира се, метафорично казано. Да се види кой какво е спечелил от реституция, от приватизация, от държавния ангажимент, от използването на държавата за частен интерес. Мисля, че това е големия проблем на българския преход. Ключа е в икономическите досиета, в крайна сметка. Това трябва да се разбере. 90-те години на миналия век за българското общество е времето на трансформация на собствеността от държавна в частна. И до момента повечето българи, съвременници на процесите, живеят с чувството за накърнена справедливост при прехода към пазарна икономика. За 5 години, от 90-та до 94-та, се сменят 5 правителства. Прохождат икономическите групировки от Трон през Мултигруп до Г-13. Доколко досиетата са механизмът, който дърпа конците на прехода. Аз самия мисля, че самото отваряне на досиета е абсолютно неизбежен процес. Но той представлява само 20 на 100 от процеса за разкриване на истината за комунистическа България. Колкото отворим досиета, ще видим хората, които са доносници. Мен се ще обаче не да видя само доносниците. Мен ми се ще да видя вербовчиците. Искам да видя хората от Политбюро и Централния комитет, които са подписвали тезисите за работа на държавна сигурност. Защото това са хората, които са определили облика на комунистическа България, и ако погледнете фамилиите от времето на прехода днес, ще видите много голямо сходство, много голямо съвпадение между тези фамилии и тези фамилии. У нас имам чувство, че през последните 25 години непрекъснато се говори за отваряне на досиетата, за да се забрави по-големият въпрос. Осветляването на имената не само на хората, които са работили като доносници в държавна сигурност, но осветляване имената на вдъхновителите на този процес. На колене би застанала ти в този свят и те се кълне. Единство! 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 И за кого? България! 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 Днес имаме идеите, знанията и опита, волята, честта и достоинството да спрем разрухата, да обновим България, да й осигурим промяна, справедливост и сигурност с градивната сила на Българската социалистическа партия. Победа! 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 Усещате ли? Победата е на върха на пръстите ви! Спечелете я! Победа България! БСП печели парламентарните избори през 1994-та. Младият лидер Жан Виденов става министър-председател. Съдбата му в политиката е кратка и драматична. Когато я напуска, запазва мълчание.
за последвалия при неговото управление финансов колапс в държавата. 5 години стоя без работа. Все няма. Какво да кажа друго? Доверие имам, когато смачка мафията. Смачка ли мафията, тръгвам с правителство. Не смачка ли мафията, обръщам се срещу правителство. Това е. 96-та. Банкови фалити. Житна криза. Доларът главоломно поскъпва. Застреляне е Андрей Луканов. Синият кандидат за президент Петър Стоянов печели изборите. В края на годината инфлацията стига 310%. Георги Първанов сменя Жан Виденов като лидер на БСП. Протестите следват един след друг. Стачките също. Никнат барикади. На 10 януари парламентът е обграден и щурмуван. Месец по-късно, на 4 февруари, идва развръзката. БСП връща мандата за съставяне на правителство на току-що встъпилия в длъжност президент Петър Стоянов. Аз им бях връчил преди това мандат и казах пред вас, журналистите, публично, връчвам ви мандат и ви моля да не го изпълнявате в името на България. Да се откажете. Как и къде взехте решението за връщането на мандата? Как стана? В рамките на часове ли беше? Чул съм много легенди за Витоша, за някакви заведения. Решението беше взето в моя кабинет, кабинета на председателя на партията на Позитано, където на 3 вечерта ние с Колю Добра стояхме дълго, умувахме. Ние видяхме, че няма нито парламентарен ресурс, нито финансово-икономически, нито ресурса на международната подкрепа и преценихме, че няма смисъл да предприемаме силови действия. Аз се стараех, тогава направих една декларация за национално съгласие. Стараех се в тази декларация да съхраня така лицето, достоинството на БСП. Страхувах се от тежък реваншизъм. Моята цел беше България да подаде веднага молба за членство в НАТО. Защото това, което ви говоря, се случва в февруари, април беше голямата среща на НАТО. Затова аз не исках една крайно реваншистка БСП, която да спре стремежа на България към НАТО и към Европейския съюз. Това беше мое същностно виждане. Имаш ли договорки с опозицията? И с кого? Ние връщаме мандата, а вие пък правите така приватизацията, че да спечелят нашите хора. Това звучи безумно. Ние не бяхме в ситуация, в която да искаме. Аз съм спал на Позитано от 40 дни, 30 дни на дивана в собствения си кабинет. Давам го като илюстрация. Паветата хвърчаха по прозорците на сградата. Водени са разговори, епизодични разговори. Тогава Добрев се видя няколко пъти с Иван Костов. Единствено в името на спасяването на гражданския мир. Да не се допусне проливането на кръв. Най-големият препъни камък беше желанието на политическите сили да запазят достоинство. Беше избегната една драматична развръзка на политическата криза в страната. Аз си мисля, че благодарение на това, че всички едновременно оценихме по еднакъв начин голямата опасност от лошо развитие на ситуацията, от насилие, което никой не искаше да допусне. През април 1997, след предсрочните парламентарни избори, безпрецедентно мнозинство на анти-БСП депутати влиза в Народното събрание. Заедно са ОДС, Евролевицата и Обединението за национално спасение. В него влиза и ДПС. Въпреки последвалите прегрупирания, 38-ят парламент е първият след промените, който изкарва пълния си мандат от 4 години. И който поставя стратегически за България цели – влизане в НАТО и Европейския съюз. Съставен е кабинет с министър-председател Иван Костов. Другият център на властта в тежките месеци на хиперинфлация и реформи е президентът Петър Стоянов. Тогава той ще каже: фабриката за илюзии в България вече трябва да бъде затворена. Кабинетът Костов работи в условията на валутен борд и започва бърза приватизация. Средната работна заплата нараства в пъти, но се увеличава безработицата. Започва открито да се говори за корупция и то по високите етажи на властта.
Стига се до изявления на президента, след публични разкрития на бившия вътрешен министър Богомил Бонев за корупционни схеми под чадъра на кабинета. Иван Костов вече е сменил министри, и то знакови фигури със свои лобита на Раковски 134, но без да даде обяснение за мотивите си. Аз искам от Иван Костов да прояви кураж и решителност и самокритичност и максимална откровеност към българските граждани. Иване, те ще те разберат. Защо започнаха съмненията в корупция по време на управлението на Иван Костов? Заради този бърз процес на приватизация. Защото бързината на този процес поражда субективни решения на хора, от чиято воля може да се смени собствеността в едно или друго предприятие. Смяната на собствеността създава перспектива за това човек да стане заможен, да забогатее. В огромен брой, между другото, от случаите хората не забогатяха, защото се оказаха некомпетентни да правят икономика. И там някъде, в този процес, винаги може да има злоупотреба. Заради това тези съмнения бяха основата. Още един въпрос остава в годините. За несъстоялата се в България лустрация. Могат ли кадрите на бившата БКП и казионните организации, както и сътрудници на бившия репресивен апарат, да заемат ръководни постове и къде? Могат. Решават с поведението си в годините представители на различни власти в държавата. Конституционният съд отхвърля текстове за лустрация, включени в различни закони. Не лустрацията, приватизацията ще демократизира България и ще я декомунизира. Обвиних тогава директно нашите хора, че правят приватизацията така, че най-големите материални активи отиват отново в ръцете на висшите кръгове на БКП и приближени техни хора и на висшите кръгове на Държавна сигурност и приближени техни хора. Днес това се случва пред очите ни. Ние не използвахме приватизацията като мощно оръжие, за да направим средна класа и да декомунизираме България. Значи, по време на прехода лявото и дясното са свързани с политическа система на социализма. Лявото е бившите комунисти, и дясното са антикомунистите. Това образува биполярен модел, в който всичко по средата изгаря. Всички опити да говориш неутрално по отношение на тия две, полето е толкова силно на противопоставянето, че изгаря. И тия две непрекъснато си разменят местата. То едните, другите управляват. Преходът е просто като часовник. Жуп, жуп, жуп. БСП, СДС, БСП, СДС, БСП, СДС и там спря. Спря в трето, между другото. Спря, когато Симеон взриви биполярния модел при премахване. Прокуденият последен български монарх Симеон II влиза на българската политическа сцена като Deus ex machina, но само привидно. Завръщането му в България е насърчавано в годините от различни кръгове. Идва си за първи път през 1996. Посрещането му тогава и при следващи посещения е тест за нагласите на българите. Решен съм повече от всякога да изпълня историческия си дълг към България, ако на предстоящите парламентарни избори получа мощна подкрепа от вас. Готов съм да предложа схема от икономически мерки и социално-икономическо партньорство, посредством което не по-късно от 800 дни прочутото българско трудолюбие и предприемчивост ще променят живота ви. Това казва Симеон Сакскобургготски през април 2001, а през юни са изборите. И той влиза като премиер в управлението на държавата след категорична изборна победа. Започва времето на националното движение Симеон II. Кой беше първият, който дойде от България при вас? Представител на политическа партия ли беше? Общественик? Много хора започнаха да идват, но от политическите личности ми имаше немалко хора, които едни вече не са и между нас, но помня, че дойде от ДПС делегацията като една първа по-формална, това беха Ахмед Доган, Юнал Лютфи и
посланик Палчев. Много пъти сме си говорили, че той какъв може да бъде в България, като се върне от Мадрид. Имаше две алтернативи. Президент или премиер. И двете неща, и двете опции сме ги анализирали. Но у нас така се стекаха обстоятелствата, че всъщност първо дойде вакантното място премиер. А и той прегърна тази идея. Царят, както го нарича целият му екип, кани като коалиционен партньор в изпълнителната власт ДПС. В парламента гласовете на партията на Доган са решаващи, защото царските депутати са 120 на брой. Винаги съм бил на мнение, че колкото е по-широко едно ветрило в политиката, толкова по-са голями възможностите да се постигне една обща цел или един успех. Водихте ли тогава разговори с Съюза на демократичните сили? С Съюза като съюз не, но с премиера Костов, разбира се, и факта, че той тогава ми каза, че му трябваше още един мандат да управлява. И оттам нататък вече нещата така се случиха и след изборите, че това не стана. Периодът на Симеон Сакскобургготски е белязан с икономически възход. До световната финансова криза има още няколко години и в Европа цари спокойствие. Критици на кабинета твърдят, че Сакскобургготски въвежда в управлението хора на икономически лобита. Формират се и две отрицателни мнения лично за него. Симеон си дойде, за да си получи имотите, а също и за да върне на власт децата на бившата партийна номенклатура. Струва наистина едното по-абсурдно от другото, ако ми простите. Като съм преживял ужасиите от 44-46-та, мислите ли, че може да се побере в един рационален ум? Ако измежду тия хора имало кадърни, способни и хора с възможност, нали, това е част от демокрацията. Другата част от въпроса ви за имотите, и то е вече нещо, което е толкова изтъркано и толкова и то самото, да кажа, абсурдно. Тук трябва да гледаме и сме равни всички. Връщат ли на хората, така е. Приемат ли го? Приемат. И изведнъж, след премиерството ми, вече започват разни, бих казал, комплекси, вендети и друго. И се занимават с това сега, който, разбира се, прави много лоша реклама в чужбина. След края на двуполюсния модел, БСП официално се легитимира като модерната лява и пред Европа. Става член на Социалистически интернационал и партията на европейските социалисти. Дясното остава силно фрагментирано и търси новия си образ, въпреки че още от 90-те е представено в Европейската народна партия. ДПС е член на Либералния интернационал и Европейската либерална партия. Прохожда новият властови модел на коалициите, което в България за сега не довежда до съединението прави силата. За 20 години обаче има два неоспорими консенсуса, които водят до две неоспорими постижения. През 2002 България става член на НАТО, а през 2007 на Европейския съюз. Като цяло влезахме в Европа. Това никак не е малко. Никак не е малко. И не се закачихме физически. Много се пообидихме, много се изпонамразихме. Но това ще се забрави. Кръв няма. В този смисъл аз съм си за прехода. С всички уговорки. Осъждането на комунизма трябва да е дело на всички. Тоест и на леви, и на десни. Когато една част от партиите, в случая нашата лява партия, социалистическата, бившата комунистическа партия, защитаваше това време с аргументите на разврата. Нали всички живяхме добре, ехидно казваха те. Един от тях казваше, ще приема вината с мезетата. Нали такива цинични разговори се водеха. Когато има такава култура, как да се осъди? Кое да се осъди? Голямата
фатална грешка на Съюза на демократичните сили беше в това, че ние не разпуснахме БКП като партия, а и позволихме тя да се остане и да продължава да прави своите игри в реалния политически живот. Моето голямо тързание идва от това, че нашата нация, която имала своите славни моменти, която в много по-тежки периоди за Европа и света и за себе си дори не просто оцелявала, но е имала своите периоди на подем, на успехи. А сега при много по-благоприятни условия ние се сриваме или се свличаме надолу. Това е много болезнено за един човек, който е бил в властта, в управлението, в президентството. Аз съм оптимист. Вижте, аз съм оптимист. И това не го казвам. Аз вече не съм политик, не съм длъжен да говоря дежурни клишета. Но аз съм въпреки всичко оптимист, защото времето върви. Значи всяко нещо иска време. Ние бяхме нетърпеливи. Бяхме лошо подготвени като политици, казвам и за себе си. Бяхме пълни и с илюзии, бяхме добронамерени, разбира се. Поне бяхме добронамерени, но не бяхме добре подготвени за тази действително, за политическа кариера, затова и допуснахме много грешки, дано хората ни ги простят. Той беше вече най-горе. И изведнъж в лицето му грейна усмивка, очите му заблестяха с тиха радост и умруците му се отпуснаха. Той виждаше вече празнично облечени тълпи и стоновете вече бяха химни. Кой си ти? Дрезгаво и лукаво го попита дяволът. Аз съм принц по рождение и боговете ми са братя. О, колко красива е земята и колко са щастливи хората. Кълна се, че ще бъда верен на Конституцията и закона. И нека България бъде мой съдник. Винаги ще помня, че няма нищо по-свято и по-високо от истината, свободата и демокрацията. Заклех се